Получихме обичайния клиентски бриф от Bushmills. Искаме нещо 360. Приехме го съвсем буквално и заснехме 360 градусов концерт, който комуникирахме с 360 градусови банери, прироли и мобилни формати. Създадохме Facebook приложение и мобилен сайт. Събрахме заедно всички Bushmills братия в Терминал 1. Първото излизане на една сцена на Джереми и Брас Асоциация се оказа доста приятна изненада за всички, които присъстваха, а и за тези, които не дойдоха, но имаха възможност да гледат концерта на смартфоните и лаптопите си. Потребителите можеха да се качат на сцената, да отидат на бара или да потърсят нещо за влюбване в публиката. Те не гледаха концерта, а бяха част от него. Резултатите. Създадохме потенциална супергрупа. Над 200 000 кликвания на 360 градусовите банери и 5% CTR дадоха достатъчни поводи за размисъл на Джереми дали не е време да разнообразят стила си с един тромбон и дали барабаните на Росен не трябва да станат част от Брас Асоциация. 19-годишният Христо спечели китара Гибсън и обеща да заглушава акордеоните и тъпаните на абитуриентския си бал.